Здравейте, приятели на модата! Днес имам нещо особено за вас. Персонализирани тениски, шишета и пъзел, които искам да ви покажа. И те ще направят стила ви неповторим. Аз съм Хелън, дизайнерът зад Helen's World и съм тук, за да ви покажа най-новите ми творения. В моят онлайн магазин helensworld.eu ще откриете уникални дизайни, които съчетават стил и индивидуалност. Всяка тениска е внимателно изработена с любов и внимание към детайла, като може да бъде персонализирана според вашите предпочитания. Сега ще ви покажа какво изработих и какво пристигна днес. Това е едната тениска, която направих. За нея чакаме и хавлия в същия дизайн. Това е на моята племенница. И за моя племенник, който вчера имаше рожден ден и ще си получи подарък в събота, това е неговата тениска с Марио и неговото име. Наистина са страхотни. А какво друго ще получат те? Ето, това е един пъзел, който направихме за Никола. Той е 120 части и е същия като тениската и хавлията, която очаквам и съвсем скоро ще ви покажа. А това пък е шишето, което е персонализирано с вашето име, с ваши картинки, с ваши идеи, каквото ми кажете, това ще направя за вас. Шишетата алуминиевата са от 400 мл, много хубави, с карабинер, алуминиеви, могат да се закачат за раницата и най-хубавото, че са персонализирани и не могат да се сбъркат от децата. Алуминиевите шишета също са част от моята колекция, предлагайки ви стилна и удобна опция за хидратация. Но защо да изберете Helen's World? Защото тук получавате не просто продукти, а истински израз на вашата индивидуалност. С мен получавате персонално отношение и възможността да създадете нещо уникално, което отразява пък вашият стил и личност. Не се колебайте да се свържете с мен и да направите вашата поръчка още сега. Станете част от Helen's World и направете вашият стил неповторим. Очаквам ви! Целувки!